без вариантов. Ако от кешпойнта рана в Алтах. Първата и единствена на практика възможност за Съндърланд. Дойде още в първата атака. Удар по диагонала на... Още една атака на Дембеле. Рязко центриране. Изпод джакпота с неговото привличане. Новото поле. Стабилна намеса на Джон О'Шей. Паслак след това не можа да продължи атаката. Роде обаче играе с топката. Той може да бие. Удар на Роде. Там беше много нелепо това отиграване, нали, срещу състава на Мексико. Именно Гинтер вкара един от двата гола за Бундестима. Сега отново Осман Дембеле. Отлично центриране на Дембеле. О, какъв гол! Прекрасно изпълнение. 1-0 за Борусия Дортмунд. Ето затвори над мощието си. Отново отлична игра на Осман Дембеле. Погледнете какъв спринт. И центрирането. Остана Адриан Рамос под топката, но тя точно в дъгата пред наказателното поле кацна на крака на Нури Шахин. И той с плътен удар с левия крак от Патунт излиза срещу състава на Байер Мюнхен за суперкупата на Германия. Възможно за изравнителен гол сега. Разиграват там бранителите на английския тим. Много далечен удар. Този път отлична намеса обаче. Добро центриране на Паслак. Има ли кой да засече топ? Добре беше изчистена тази топка. Кабул. Добро подаване в коридор на Джон О'Шей. Ще бъде ли това изравнителен гол? Не. Да видим. Не. Наистина имаше контакт. Гледаме още веднъж. Да, с левия си крак определено. Байден Фер е закачил Уайтмор. Съдята обаче дава. Това е нелоша възможност. Обамеянг дори може да бие от тук. Предпочете комбинация. Шахин, технично изпълнение на Нури Шахин. От дясно Шахин да се върне към най-добрите си времена. В момента виждаме на терена двама национали на Турция. О, 1-1! Безпомощен Вайден Ферер. Чудесно беше центрирането на Джермейн Лейнс. Те 1-1. Още веднъж хубавото центриране, увисна защитата, не се превори там добре. И Рамос, и вижте как Ламин Коне добре извисил сиското. Центриране под дясно от Вайден Фейер. Показаха колебания футболистите на Дортмунд при тези, който можеше да се реваншира за недоброто си изчистване в 17-та минута. След... Отново Полишич. Погледнете каква техника. Добър коридор да видим какво ще направи Шурле. Възможност. И няма гол. Специален матч. Страхотен пас на Андре Шурле. Но запази хладнокръвие Ван Анхол.